Здравейте хора, аз съм Гошко. Добре дошли в пореден влог, който не е точно влог, нещо като въобщение. Да ви кажа защо спряхме да качваме и не сме качвали така от един месец ли, не знам точно колко вече станаха. Сега, преди няколко седмици така, настъпиха караници в нашия канал и така Иван беше изгонен от нашия отбор, така да се каже. И така вече се изгуби светът и в момента няма как да снимаме на CSGO, за което се извинявам. Но сега настъпват май празници и ще можем да снимаме. Данчо ще започне отново да снима. Той не снимаше, защото там имаше нещо като за мен проблем ли, не знам технически, не знам как да го кажа. И затова той не е снимал от доста време. И искам да ви кажа, че ще се върна, че ще станем активни сега покрай този май. Така като мине и лятото може би ще бъдем още повече, защото тогава сигурно ще си купувам новата машина и ще мога да снимам повече неща. Но пък има и една новина. Това, че имаме нов член. Той не е точно нов, той е от стария канал, това е Христо. С него сме започнали, сме излизали една проекта. Мисля, че ще ви хареса как е. И така, направили сме епизоди, но не сме ги качили още. Ние правихме ваканцията, когато бяхме на Прилска. Правихме с него тези епизоди. И да, той много скоро ще започне, мисля, че ще да започне да снима на си играч кариер мод, така че надявам се и това да ви хареса. Не знам какво, сигурно ще сложа някакви снимки или някакви глупости ще изработа, защото не знам какво да правя. Не знам друго какво да ви кажа. Ако имате някакви идеи, примерно нещо да правя като поредичка, знаете, че повечето игри не стават на мен. Аз мислех да правя на Yu-Gi-Oh! Joey the Patient, ако така се изговаря. Но не знам, кажете вие дали ще ви бъде интересно изобщо, защото на мен игричката ми е доста интересна така. Аз не играя много, смисъл, когато ми е скучно и така. И като цяло това е. Не мога да казвам да ви хареса този клип, защото той беше информативен, но не знам какво да ви кажа друго, направо нямам представа. Така, надявам се да бяха поне да оценявате нашите клипове. В последните месеци, когато снимахме, бяхме доста се покачили изгледанията. Надяваме се да се развиваме още повече. И това е. Много скоро очаквайте епизоди. Благодаря ви за тези от това отделено време, близо 4 минутки. И това беше от мен.